А сега ще разясниме понятието КСВ. Какво означава КСВ и за какво иде реч? КСВ съкратено означава коефициент на стоящи вълни. КСВ е свързано с така нареченият резонанс на дадена антена, била то приемна или предавателна антена. Колкото дадено КСВ на една антена е по-малко, толкова по-добро ще бъде и приемането. Обикновено КСВ-то е в границите на 1,2, 1,5. Когато КСВ-то е над 1,5, 2, 3 и нагоре, то тогава приемането на тази антена става незадоволително, т.е. тя не е в резонанс и няма да даде добри резултати. Същото се отнася и за предавателните антени в предавателите. Ако КСВ-то на дадена предавателна антена е голямо, то тя не е в резонанс с излъчваната честота на предавателя и нейното КПД пада драстично, съответно и мощността на излъчването от този предавател, към който е свързана антената, също ще бъде незадоволително или слабо. Така че това е един много важен параметър и при инсталирането на дадена радиостанция се следи именно за този коефициент на стоящи вълни на антената. Всички УКВ предаватели имат вградена функция в тунера си за настройка на КСВ-то на антената. Резонансът пък на антената се изчислява според излъчваната честота, но това ще го разгледаме друг път. Така че едно от основните неща е така нареченото КСВ или коефициент на стоящи вълни на антената, с която се излъчва или се приема дадена радиостанция.